Здравейте, аз съм Никсън Плейс и с мен е Стилинг Спри, това е епизод 2 от... Не, аз съм Стилинг Спри и с мен е Никсън Плейс. Да си знаете. Аз си пълни. И това е втори епизод, нали? Сега ще направим къща, сигурно. Така ли е това, е това дупка ще завеждаме? Не, ти ще седиш навънка. Това е моето такова, остай смах. Ай, Ана! А, ще я с това, ти гъдното. Това ще го правим. Купраш се. Ми, праква това. Остави ма аз да си го направя. Ема искам ти помогна някаква прасно иска това това факт. Аз мога да направя една ферма, знаеш ли? А за какво? Ми, за жито и тихи просто няма да знах. Да се имаш, защото тук ще живеем. Не знам, аз мислех по-нататък директно за автоматично. Директно за автоматично, ама до сега. Аз нямам никаква идея. Крафни ми две кирки. Ако искаш, иди да купаеш. Да, или ми картинка, не ме разбрах. Стиства няма да излече, не първо ще... Окей. Щупи е тука и е тука. Оп. Кабостон искаш ли? Да. О, вот. Дай ми си го пак ти, що пак. Окей, аз ще направя ферма. И ще се пиш колко пе. Даде ли ми кирка? Не съм, чакай. Забрах ти е дропна. Направих ти, обаче забрах да ти е дропна. Да, ще две ми направи. Пет не щеш ли? Добре, айде, три от мен да мине. Ох, хей, колко направи ти, бе? Не. Не знам как се казва на български. Обаче слънцето се сетва и трябва да лагам остави. Аз слагам и тук. Гледам залеза. Колко е прекрасно. Изи пизи смизи шизи. Аз ще направя ферма там при езерото. Не знам някъде. Няма не как да домъкна вода. Колко дърво имам? Не съм един стак, че не обработал съм. Окей. Обаче ще ми по-добре да ми направя сакация това. Ще декорираме с дърво главно. Добре.
Аж прецаках се. Сега нямам как да излезе. Имаш ли някакви семена в теб? Да, 6. Е, сега да ги взем. А, аз искам дърво. Ще дам? Ето толкова. 10 минути. Секунди. Това дърво ще стигне, нали? Ми, дано. Имаш ли някаква храна в теб? Мой спършик? Мисля, че в момента е в печката им. Ага. Виж как е. Това ще го дигна толкова. В смисъл? Готвено се е получил, обаче тук ще го дигна така. Сега ще видиш, вече го дигна. Окей, okay, тия дърва. Махни ги тия лего от тук. Ще го сложа тук. О, това се валим от трева колкото иска. И още толкова. Минимум. Не мога да оправя просто. Нещо? Не знам. Дразни ме. Това тук що не ги сложи вътре да са такива бокща? Не са катери. Къде вътре? Не, тук е, виж, ето е тук преди да вече. Не, не, не. Що така си грозно? Чакай вече. Смея съм едно момче. А, имаш ли такова? Колко е? Дърт. Три. Три, три. Я. А, имам сменце. Това че експреси с тревата да го беха направили да ми са лансица. А, то ще е много гадно. Ти нормален ли си? Няма как да не са лантка. Не, примерно да с ръка да се изчаква примерно някаква и мили секунда да, обаче не е да дая веднага. И да се спра. А, не, ти убиш. Що ще да готни да беха добавили някакви ножици на тревата? Е, то има ножици. Ама не, за тревата е скъп. Универсални бе, брат? Ама да, универсални, хубаво, обаче така му както с това, ако бях направил да се чака малко с тия ножици и не за такова веднага. А сега с ножите бе, знам, ти пак е веднага. Да, ма с ножите ти го дропва. Това е супер шипал. Защо? Защото няма какво да го правиш това. Или, така е. Поне за мен ще пуша, да ви спи това ти го бръкне. И май ще трябваше Silk Touch на това ти го дропне. Не, не, не. Silk Touch ти трябва за пайжината. Ага. Виж? Това не те ли кафи се? Мен ми харесва как се стои. Няко готино. Готино, обаче това дърт е грозен тук. Защо? Не, не ми харесва.
Не, ми харесва как стои. Някакво рандом такова като. Окей, okay. Ще ми харесва някак да стане. Не го седам. Фермата за нула време стана супер голяма. Каква? Фермата за нула време стана супер голяма. Нормално. На мен ми свърши хората. Слез долу. Къде долу? Ми при това. Тук, тук. Виж. Виж така харесва ли ти на тази страна да има една стая и на тази... Опа. И на тази страна една. Окей. Чакай, да. Не знам дали си гледал има крафтерите. Обаче преди време, когато още той Наско играеше, и така си беше направил неговата база е така по земята и влизаше така и на 200 и после тия 200 и на още 200 и така си беше станал вътре всичко мазал. Нещо от това е готино. И да, и ако не знаеш къде се губиш и супер готино. Окей, в тази стая какво ще има? Не знам бе човек, ти си знаеш там, прави си какво си решиш. Аз вечер като излизам, ще е това. Ще мисля какво ще правим. Контакта и... Ева да ми помагаш. Е сега. Чай, че тук осветлявам, че сега ще стане тъмно и ти съм една се чупат. С какво да ти помагам? Трашвай тук. Кога аз няма нещо да прашвам. Нямаш ли? Има така, ако ме някакво прецесиваме. Дай да го изкопаем това. Каква ще е фермата? А, фермата. Ти с тия ферми се побърка. Ни, то... Прави също от другата страна като мен. Колко вътре, колко блока навътре? Ами, не е стига толкова, ей! Нали така сах също като мен? Ага, еми аз не те видях колко блока учат. Колко лодка, колко дърво имаш? Един стак идеш. Направи фенс гейтове. Що? Е тук, да се имаме така фенс гейтове. Окей. Ми няма какво друго да сложим. А други варианти да го оставим празно. А не знам. Опа, фак, виж. Не, не, дай да го оставим празно. Виж. Да. И вратите вече са. Да. Това на вратите го знам. Еми то е логично, щом вратите са и фенс гейт да са. Да ми някаква логика, ама то прави се. Обаче трапдорите още не са. Е, да.
Виж там. Макар че и той спада към долу. Виж там врата, хай готово. Добре, нужно ли е сега да ги правиш тя? Не, искам да ги покажа. Ще ми се ги виждал. И затова трябва да уейснеш. Ей, ти мисля, те това ще ни върши рад после. Там горе на това така ли ще го оставим? Не може да така? Върнем една врата. Не, не, за кой ти е вратата? Ако искаш да стоим фейс гейтове. Е, заради това ма еднак. Аз умирам. Рипец съм. Убий го. Убий ги! Служи нещо! Умра, умирам! Да, докарай ги към мен. Сте си ревала. Тук няма да е така. Море, умирам! Тук е така. Не готова. Айде да легнем да спим, какво ще кажеш? Айде. Бъс. Е, как може да легнем там, бе? Ох, топчук. Аз ще дозаседя фермата и идам да ти помагам. Аз виж само колко съм засял. И... Какво? Аз виж колко съм засял. Не ми трябва. Ай, ай. О, запали бе това бърза. Шит, мафак. Какво мафак? Ама чак сега ти тук хубаво направя, обаче от другата стая няма да се образим. Какво се образи за другата стая? И те ще стане дупка, ще се съединят двете. Не. Другата стая е на съвсем друга страна. Другата стая е на там. Ако направиш, как, ако направиш как тая тук и тук, е тук ще се съединят тук. Не, не. Не, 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 не. Не бе, човек, какво правиш сега? Окей. Крафтни често. Of course. Колко често? Също как кажа. Само секунду. Ама то почти не трябва ти трап. Значи... 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ето тук. Значи 12 често ще ми трябват. Даже 13. Колко? 13? Да. Точно толкова. Къде си? Идвам. Ева. Идвам. И виж тук нещо крафтинг е така да го украсим. Например, но... А ти искаш ли да направим една автоматична ферма... автоматична печка после? И да ги скоме. И да ги изметнем всичко и да го направим стомбърк. Защото стомбърк е това много се успеят просто. Значи, аз имам едно, значи едно, две, три. А е така на хикс ли сме да правиш? Е така и крафтингите. Окей. Сега ще направя крафтинг. Чекай, ще крафтна. Е, окей. Ели тук да сложим голстон. Ама за сега не. Къде е тоя глоустон, бе? Не, с... Той че ще може да отваря. А. Ма нека да се видя какво става това. Красиво. Или тук сложи и такова. Сложи красинг. Среда пак. Окей. Okay. На място на често. Аз викам на хубна купан.
Аз викам това да от епизода. Ми, окей. Значи, ще се видим в следващия епизод. Когато се видим. Чао. Чао.